Здравейте, фенове на NXT TV! В това видео искам да ви разкажа що за игра е Control, какво представлява, какво може да правите в нея и общо взето защо тази е една от най-препоръчителните игри, които се излизат в последно време. В играта Control поемате контрол, така се каже, над героинята Джеси, която е много яка и много ми напомня за Fetch Walker от Infamous First Light, ако си спомняте. Тя по едни такива странни и мистериозни стечения на обстоятелствата се натъква на една сграда, която се казва Бюрото за контрол, която е нещо като ФБР за паранормални явления. Там шефът на самата организация се самоубива и Джеси става фактическата шефка и трябва да разбере какво се случва в сградата и да предотврати напредването и скрейзването на всички хора в нея от една зла паранормална сила, която се казва The His. Тя винаги е представена с тия зли, такива притеснителни червени цветове, като играта в играта наляво надясно. В играта има много яки кът сцени, много готина сюрреалистична така психодиспансерна обстановка. Много ми напомня за The Evil Within, но без хорър елемента. Тук е по-скоро нещо като The X-Files или Матрицата по-скоро. За мен играта е много фан обаче със сигурност. В геймплейно отношение Control се играе като third person shooter, като нали, стреляте с този малко sci-fi-ски пистолет, който не може да си го зареждате с автоматични някакви нали, патрони или амуниции или нещо такова. Пистолетът ви се зарежда с времето, просто като не правите нищо. Нали. И също така имате някакви много яки такива психосили, имате така телекинеза, имате такъв пуш, форс пуш, като в Star Wars. Може да летите и да левитирате по-нататък. Имате редица апгрейди на оръжията, които нали, може да правите събирайки някакви материали и ходейки на някои леко странични места от главната история, макар че до този момент, в който аз играх, може да си апгрейдите и статусите, разбира се, както може да видите тук. Но до този момент в играта, който аз играх, аз още не съм и минал до края, тъй като играя много други игри паралелно. Играя Gritfall, играя Borderlands 3 в момента, The Surge 2 трябва игра, също още е някаква лудница от нови заглавия. Също имаше Blasphemous на Cold Vein демото и така нататък и така нататък. Но по това, което играх от Control, играта ми изглежда доста праволинейна, честно казано. В смисъл, голяма част от прогреса ви се състои в това да отидете от една сюжетна точка от друга сюжетна точка, да избиете някакви противници, които са нали, обладани от тази сила, която се казва The His, след това да активирате някакъв чекпоинт и след това да повторите също в следващия етап от прогреса. Убеден съм, че нататък има някакви много повече неща за правене и откриване и т.н. и т.н. Но това, което ме кефи първоначално, когато започнах да играя играта и до този момент, в който играх, са тези сюрреалистични смени на обстановката, смените на сцените, смените в които отидете в някакво отделно пространство, което трябва да направите някакъв квест, да намерите някакъв артефакт, който ви дава допълнителни сили. Тук, да речем, взеха възможността да евейдвам с кръгчето. И нали, тия неща в играта са много яки, както и разбира се отделните късцени. Нататък се появят и някакви по-силни противници, които те самите могат да летят във въздуха и трябва да се биете с тях по някакъв по-различен начин. Имат такава хис аура около тях, трябва да им махнете аурата първо. Трябва да внимавате как ги стреляте, тъй като те нали, могат да летят във въздуха и въобще трябва да сте малко по-внимателни. Нататък, но играта, пак казвам, се играе праволинейно. Основното, което ме бута напред, честно казано, е историята, супер яката героиня и цялостно обстановката. В смисъл, мисля, че един път, след като превъртя контрол, едва ли ще играя супер много нататък след това, за да откривам някакви работи. Историята наистина е интересна, късцените са брутални. Тази игра е създадена от Remedy Entertainment, които може би някои от вас знаят, те са работили над Max Payne сред други игри, която е
Нали, въпреки че аз не съм фен на PC гейминг като цяло, игра с страхотна история, с страхотен characters build в нея. Ето, да речем, тези сцени, които виждате в момента, има много такива в играта, изглеждат много добре. Много добре са пейснати. Нали, като прогресирате известно време, имате някои от тези интересни къс сцени, които лично за мен са една така добра отплата, нали, за това, че трябва да играя праволинейно, малко стиги от един коридор до друг и от една точка до друга и така нататък и така нататък. Но героинята е много яка, диалозите са много готини, графиката е страхотна, сапорт, героите също изглеждат интересни, въобще цялата мистерия там около това нещо, което се случва в сградата е така интересна за разгадаване и играта е много фън, просто ми се ще нататък да се играем по малко по-различен начин от този Uncharted стил, който, нали, виждате в момента. И, нали, да не се окаже така, че при някои от силите ви, която имате някаква супер OP и само с нея да пребивате всички. Лично според мен, на мен изглежда, че този Force Push и, нали, способността с телекинез да дигате някакви предмети, да ги засилвате в противниците е супер OP. И с това умение може така доста безопасно, макар че, нали, Power ви не е безкрайен, може да е доста безопасно и методично да се справяте с противниците. Но отново искам да повторя, че основното нещо, което мен ме държеше заинтересован от тази игра, е невероятната обстановка и начина по който тези специални сцени и геймплей елементи, в които ходите и търсите някакви странни неща, ето да речем тук, например, отивате и вдигате някакъв червен телефон в някаква стъклена стая. Всички ти неща са разпределени много добре в играта и тази обстановка наистина е доста интересна, както в геймплейно отношение, така и по отношение на историята за човек като мен. Ако харесате игри като The Evil Within или някакви такива други заглавия, като Alan Wake и сте играли примерно Uncharted и такъв тип геймплей ви е познат, тази игра 100% е препоръчителна за вас. Знам, че Control вече не е някаква супер нова игра, има много други по-нови игри в момента, които изглеждат доста хот, като Greedfall, Borderlands 3, Monster Hunter World, Iceborne, Cold Vein, The Surge 2, които излизате сега в края на месец септември. Но Control е игра, над която не трябва да спите със сигурност и ако имате възможност, я вземете или сега, ако тези други заглавия, които споменах, не ви харесват, или в някакъв момент по-нататък, когато цената и може би намалее малко и ако сте в обстановка, в която трябва да внимателно да прецените кои игри да си вземете и кои игри да изчакате за тях, няма проблем да си вземете Control по-нататък, просто не трябва да я пропускате, ако имате интерес към такъв тип игри. Контрол излезе на 27 август за PS4, PC и Xbox One. Благодаря ви, че гледахте това видео. Чао и до следващия път. And there goes the poster.